Уважаеми дами и господа, здравейте, Антон Найденов, шефа на Group W, една от източните оцелели по на Балканския полуостров по манталитет спрямо Европейския съюз, включително Европейския съюз. За жалост на това, което съм станал свидетел, трупат са финансови загуби. Аз съм един от хората, които няма да подпишат един договор с банките. Това пак са филма от Испания. Който е гледал филма с знака, къде са почесвам от улици, става дума за наследството, за жената, сина, бащата, а не за това, което си мислите. Отново начин на облекло, свети сино червено спрямо полиция, но по принцип се е в частен сектор, посока държавна. Посока държавна агенция, която живе пъщата. Това, което ще коментираме, е престъпния свят на кражба на лични данни, не кражба на лични данни. Относно вратей на Етри, като съм станал свето от 2011-2018 година, за нещо, което толкова закононарушение има в Столична община, че съм забелязал въпросните хора, които, ако си мислят, че продължават да топят активи, да крадат активи, да топят нещо, което ви казва за 100 лева, падаха толкова ниско почти и по-мости. За това казах нещо. Всяко нещо има цена на всяка община е област, спрямо публичност и продължението. Продължено статистика. За въпросите 12 милиона боса, една извадка, те са повече. 25 милиона боса в интернет пространство на наша територия, че ако не е повече. Това са акаунтите на социалните мрежи и продължението. Казах боса, защото били медиа. Та въпросът по пътя на логиката, да, има някаква логика образователна, нещо нормално, но каква е статистиката спрямо ангажираност граждани, политици, общественици, нещо съвсем нормално. Но съм забелязал следното нещо, че започнах да пусна. Това е анализаторска програма, политическо послушане на системата. Не е това не е смисъл, аз нарочно казвам думата послушане, защото знам какво биха казали хората, би казвал да сте чели, да сте се развили. Защото има някои, които са оказали, помените да е било неудобно, защото това да разполагаш с нещо, което дори да имате финансов ресурс, бих казал, такива като мен е трудно, защото аз имам финансов ресурс някъде в чужбина, но зависи от други хора. Но това не го коментирам, тъй като често се губиш работата предварително да не умреш глада. Нали? Иначе аз съм готов да кажа нещо. Отидете ги, откраднете и ще живете за фалшивика, къде се закуват. Австрия, Брюксел и САЩ. От Руска федерация, Русска суша и се смеят още повече. Да, аз съм от изтока по принцип, че не мога реку, нямам никакви проблеми. На местно ниво, но в интернет медиа градя съм забелязал следното нещо. Покрит мозъка е на Ченге. Охрана, шофьор, шеф. Създателно нещо, което не го давам. Това е близалката, детето. Което означава, относно стелата Метрополитен съм хванал чистотите абсолютно всички, но съм използвал законодателството, а няма хора да прави нещо лошо. Което означава, ще продължава да изчезват финансови ресурси и опции за Столична община, защото ще кажа следното нещо. Къде сте вие, където бяхте 96-97 година, че било неудобно? Да. Протести не, няма смисъл. Това сте консуматори на нещо, или ви правят впечатление, или така преказали хората. Аз до една година почвам с микрофон, като заминавам за Гръция, Румъния, Македония, Сърбия, в столицата обаче, тъй дистанционно може би ма знаят някаква форма. Албания, Турция дори ще е достигнал, Анкара и Стамбул, по различни причини, до една година, аз не знам. Но съм забелязал следното нещо, че в Европейския съюз въпросите дебели стени на правилници и отговорите явно някои хора, както и приятелите, не приятели на сегашния кмет на Столична община, ще го коментирам, няма да спра, защото ще кажа следното нещо. Нямате пари за едно жилище и лъжите родителите си не родители по ремонт и не ремонт и такса сграда за един билет. 2016 година с думата агенция, купят. Част от точка, като има търва на някакво хора, защото не плаща, защото не плаща. Казвам, защото това са хората, които са се избедени на ръчки, економически, финансови, политически, и трябва да умете акулската змия,
на едно изказване учители и преподаватели няма как да го кажа това нещо. Те са по-мелодични с преподаватели, с студентите, както сме са били по-мелодични, но нищо в частния сектор, вижте на образователната система. Но относно долаването на чутите, които до сега ловят всяко нещо, програмата няма, защото възпред на кредити. Да. Идеи. Примерно, да, но не да си го вземиш, да спишеш името, защото съм станал свидетел на нещо, което било доста неудобно. Това е цифрихенд, медията ще коментира цялото нещо. И за Бразкия цех на Метрополита струва толкова, колкото билета беше на софиянци, че било доста неудобно, че като има протести в София за всяко нещо, и те, които са по някаква форма са били от провинция, от други общини. Провинцията още сме дорасли, да, че е нещо нормално. Ето аз съм селенен, граждан, при съм столичанин, човек, който не е раждан София. С костните софиянци. Това е, но аз не държавам това нещо. Областен, регионален, местен, административен, всякакъв съм бъдил. Ще кажа, че вам да бъркам. Но не бъркам всъщност, защото е сложно от демография. Най-големият проблем са приказките, защото сте чели разлики. Не е само за книги, да инвестирате някакви книги, защото някои неща, които се казват, не са написани. Или книги, които ще бъдат издавани малко по-късно. Пак са образени с това. Това, че съм даден свидетел на нещо, било доста удобно и не плащам на госпожа Кинка от Западна България, защото също съм с фиска скания. От 90-те години, където е платено. Така, и ние сме платени. В принцип, но не взимаме интервю платено. Има причини. Отговор е, когато спрете да крадете чистотите на хората и здравето, защото ми е моето здраве, и да манипулирате мегабайти, не през всеки, да съска електромерството на Метрополита на каналите. То е нормално, ще ви кажа, но за мен е нормално. Това е да не сползва човека за страхой, да го обидиш. Той е казал така казал. Така казал кмета. Така се казва. А кмета ще даде отговор, е много грамотен. Като бизнес милионер. Сега е държавен служител, общински държавен служител. За неговите приятели, не приятели, последните седми са смяха. Сектора тази сектор. Аз съм запознат много добре. Това съм много правил, но как е начин. Аз съм запознат. Но се след, макар съм пуснат IT Freehand Media, който е нормално. Въпросът ми. Нямате пари. Инженерите, технисти, специалистите и кол-центъра се оправдавате, че те са интернатно готово, а плащаме сметки. Това е самата истина. Те ми съска военния от ясно, от ляво с електричество. Бе казал, бе го става от волце, чувствени артисти, някакви пъти, както и аз. За СРС-то. И аз послушам. Това е закон. Като ми отърва на МВР, на МВР, като ми отърва, бих казал, вие не сте, че на мене ми държите пари от правосъдието, от МВР, от Министерство на отбраната, от посока Министерство на образованието. От 2006 година почти повъсти как сте лагали плавшност, това, което мога да кажа. Да. По принцип съм с три охрани, италианско бонджорно Ламборджини е платено, както и аз съм платен, не съм един от тях. Не ги познавам, но и те не ме познават. Отговор е, се запознавам по път на безопасност, а Нюрчанския линк към БМВ-то ли? В Сушна Германия, било неудобно, че съм се прехвърлял с двоен номер. Защо ли? Колкото пъти повтаряте един, той е нашия агент към кого е вас? Много обичам да коментирам това нещо. Защото, пак ще кажа на нещо. Аз малко се погледам, защото му отрайха в главата, лекар, психиатрите, защото бедния реч на Европейския съюз. Аз съм станал свидетел в Германия, в Австрия. Километър на вълна, той е лекарства да смъщам, спрямо тяхните стандарти и продълженията, ти не можеш спестиш тия пари. А не, че специален телефон, че съм агент вътре, човек, който аз не го знам, който съм губил. Подавал. Да. Дуплекса, плунката, вируса. Това, което мога да кажа. Но не съм убил хора. А така е приказката, естествено. Най-накрая светнах като полицай, по правилен начин. Но нека да коментираме филм. Означава, че трябва да се изчисти съзнанието, мозъка. Не е задължително психиатрия. Но ако отидете едно ново,
винаги ще въползват някаква полза за гърба, къде е наследство, къде е наследство и трябва да съдите на комисия. Това, което мога да кажа. Да, може да се черпи петна. Причините е... Знаете, аз съм свидетел на много неща, но гледам да не си забъркам главата и историята, където да си заречавам памета с положителна информация. Това, което мога да кажа. Информация, която в нашата организация, за жалост, ние създаваме. Но ще дам ви пример. 70-ти набор, 80-ти, 90-ти набор, тъй като аз съм анализатор, може би 60-ти набор, не само за езици и продълженията, има един стандарт, където се нарича, това са хора, които работят по офиси, преподаватели, не преподаватели и продълженията. Това, което мога да кажа, по този знаменател, за малото поколение, да коментирал стената нещо, никой не е идеален, както аз не съм идеален, но въпросът е следния. Разсъжденията на хора и анализа, който съм сведел, че аз никога няма да биде хора от монополите, тези са монополия фирмите, които много лагали технически специалисти, да. А пък от Държавна агенция безопасност на пътищата, колко убийства и опити за рекет има посока Столична община по районни кметства с фалшива информация? За нещо нормално законодателно. Много хубава тема. И ще ви кажа, що по закон всичко е разрешено с това, което се занимавам, просто сте чили законодателство. Това, което мога да кажа и мога да ви кажа още едно нещо. Очаквайте през Сърбия с полицейския ми буркан до една година живот и здраве и през Румъния, през Гърция и с пусната сирена, не пусната сирена. Как става? Става така. Това, което мога да кажа, в Турция, Албания, Македония казах, да, посока Белгия, посока Европейския съюз, естествено. Но има една разлика. Такива като мен не са от МВР. Ние сме разликата, която е допълнение, което няма нищо общо обаче. Това, което мога да кажа и с продълженията, не всичко е свързано на готово финансов ресурс, някой ти доведе да те научи, а да се научиш да възпроизвеждаш нещо. Но никой не те кара обаче да знаеш. Това, което мога да кажа. Още едно нещо искам да коментирам, малко така излизам извън контекста на изреченията, малко така хъпливо, дразнещо, може би обидно, не е обидно, просто бях нацелен някой път в главата. Няма да ми номера с психиатра, защото не може да лъжите, нивелира на тунените, спрямо над нормата за човешката природа, че не е нормално, да, не е нормално. Защото нормално ли е магнитно поле да има по магистралите, пък то било нормално, нали, откъде от телекомуникационната батарея. И като кажете, ВМА, психиатрията, Ловеч, какво крадат от Ловеч и от Шумен, от Балчик, наследство от Южна, Северна, Северна, Южна България, да? Вярно, да. Ами ние ще ходим с камерата пред община Ловеч да питам колко рекета има на наследница от Истока обаче. С софиянци. Да. Те, дето трябва да се сипат. Ами то някой трябва да изработи нещо, което е било построено по начин, по който хора, които вече не са се живите и продължените, се поддържат с такса сграда. Това се отнася за нови смитлема, нови нови неща, където е все нормално. Да. С такса сграда за 5-10 години винаги може да се поиска с панелката, и продължават, те са само с пари. Нали? То не е само вътре да ти опълно, да ходиш наляво на вясно, не е свидно само с това, което мога да кажа. Тъй като беше отрупана една матрица в Пичери, в Европейски съюз, в 2016 година. И за жалост и там не е розово, защото трябва да се поддържа. И всичко е свързано с финансов ресурс. Економиките имат разходни форми, грешни политики, негрешни политики и така нататък. Това, което мога да кажа. Но въпреки това, за 15 минути казах много добри неща, но казах и нещо, което като края на видеоматериала
ще кажа следното. Моите анализаторски програми или анализаторската програма Бръмбарам в множество число ни послуша хората. А анализира частотата на сигнала ми спрямо общото, нарича се чадър. Образно казвам, а не буквалния смисъл. Както и дуплесната част плюс общата статистика, защото сме медии реда и трябва да коментираме за какво плащаме толкова много, аз за колко трябва да плащам толкова много. Колко директора? Не беше Гела, Зайо Байо от двамата, не беше сега боксера, аз съм шубър нос, примерно. Нали, по този начин, все пак аз съм водя журналист, сега. После може да видите друг профил. И много профили сменяме. Кои ни ли? Имплантите ме научиха на това нещо. Да се обучиш мозъка. Импланти, това са софтуерни програми, просто съм конкурент на много места, спрямо хора, където биха казали, продължавай и сложи повече импланти, може да ти продадем един, да станеш още по-умен, примерно. Но за цялост, с основната дейност да мислиш с импланта, да станеш по-умен, тук някъде може да се забием мърдите в главата ти и така. Това е. Даже много се радва някакъв момент, тъй като ние, аз и софтуерните програми, не се занимаваме с шоута, театър и музика, филми. Но идеята е следната. Какъв е отчета на новия кмет? За интеграцията на българите е ясно. Нов проект, да. Ами аз колко пътя се интегрирам с личната карта или имал нови, които трябва да се интегрират по принцип. Той е проект по принцип, той е нормална интеграцията. Но те под формата на интеграция знаят ли как да ни засягат чужди собственици да въртят интриги? Да. Знаят ли как да ни изнудват домакинства да се въртят интриги на разни места 24 часа в денонощието? Да ни харчим парите по кръчми, по дискотеки, по туристически бранши, да ги спестим за храна, а пък не ли рабил над допустимите норми на шум в някои квартали? Или просто ти като влезе, аз като вляза и веднага лошия, кой е лошия? Да бед Бръмбаран, няма такъв. Такива при мен се лекуват винаги. Нали са антивирусна програма. В принцип не е разработена на 100%, но при мен е дирижирано по този начин. Много пример бих дал в IT сектора, естествено. Няма спомнавам имена, защото все пак трябва да питаш. Може да се възползваш от статистиката, който е знател. А пък знаете, като тази дума е за политика, пък аз коментирам много колегата, в смисъл колеги с които ми интересуват. Просто държавата е страната десето, има хубава червена лента във Франция. Това, което мога да кажа, тази червена младост, не е лесно. Радвам се също и дуплесната част, че има противоположност в антената спрямо да дава обратен сигнал на себе си, кой метрополните софтуер. Един. Това е уникална част, що не се подигравам на вируса горе. Така. Това, което мога да ви кажа, каква причина не? Който е гледал медиа радио в София, защо нещо събърника там не го казва правилно или около него, дистанционно или вътре, било неудобно и сега сме в Метрополитън. Да. Та господин Терзиев, аз за жалост не можах да дам микрофона на предния път, но не изглеждам както останалите, както живеят по медиа радио, защото следващия път се подготвя с микрофона, ще ходя, при мен е разрешен. Но имайте на преследното. Примера да, но трябва да се учите с постоянство. Знаете едно, не всяко нещо, което го прави, получавате по една заплата бонус. За всяко нещо, да. Защото аз искам така. Охо, поне милиони нещо ще взимам всеки месец. А само заплата. И няма как да стави това нещо със силата си. Това, което мога да кажа. Всеки иска, но и икономически няма как се възползват пред шумови стоят. Това, което искам да говорим. Да завишите и настоящи колеги, не колеги, познати, не познати, приятели, не приятели. Така колегиален начин, думата приятел. Но господин Терзиев бих казал, и вие сега какво ще кажете?
Ще лъжи с очите с компютъра, или? Ние знаем се, аз няма да кажа копирате от госпожа Фандъкова с английски. А БСП относно проекти, работа няма, трябва да работим, да се вземем образователно. И още едно нещо. София плаща скъпа цена по протести по определени места. И аз сядах в бой. Аз и моите чергета събихме. За малко метафора. Аз го изядах. Лейтенантите, офицерите ми, капитаните ми, агентите ми. Ние сме много в София. Повече от дори ставихме и пеме и просъдите за неопазване по численост. И 112. И там и охраните по някакви. Както го. И доброволците и експертите по пътам с опасност са софтуерни програми. Защото един човек няма как трябващо да управлява нещо, а трябва да се съобразява с хората. Разбирате? Аз се съобразявам с софтуерните програми, а просто го казах по начин, по който колкото и да съм наивен, продължаваме напред. Аз, и ако ме питате, вие жени ли сте? Казах ли, че ще правя в Брюксел в Европейския съюз, за пример, над 800 пъти съм женен. Това, което мога да кажа, колко бебета ме. Значи, който го може, го може, по мъжки и по женски, но не с това, което си мислите, а образователно го казах, да. Но иначе една жена няма как да роди 100 деца. Има жена, да. Технически е невъзможно, това, което мога да кажа. Освен да го изсунули тук. Да. Това, което мога да кажа, че всичко добро, приятен ден, надявам се, приятна вечер, надявам се, че бях точен. Относно светлините ли? Еми, трябва да ги сменяме по някакъв начин, имаме дистанционно оборудване, но нека да не правим реклама. Просто трябва да го изключа, да мога да изляза, но пък на мен ми харесва червения цвят и синия цвят, да ви кажа защо. Пътна безопасност, какво да ви кажа, това е. Както и да е. Но каква ни е целта в момента? Нещо нормално. Колкото да бяха безмислени тези 23 минути, за мен имаше смисъл да развиваме нещо. Аз и моите изкуствени интелекти, зрителите изкуствени интелекти, изкуствени технологии, както и да е изкуствени интелекти, да продължението, програми, приложения, и така нататък. Ай технологии, а за хората. Имаме в нашите канали, имаме хора, но с нулев пиар маркетинг толкова можем. Всичко добро, но да просим никога. Винаги технологията плаща нещо или такъв като мен е заразата роб. Обаче с удоволствие плаващо, балансиращо. Всичко добро.